Здравейте хора, скоро е Хелоуин, но вас това едва ли ви интересува, особено пък сте в България. Но тук при мен е доста популярен празник и в магазините има доста тематични предмети и покупки, с които може да се добиете специално за празника. Също купих нещо специално за празника. Тази бира, която, както виждате, би трябвало също наистина има тиква вътре, което е много странно. Пише, че към нормалните съставки за бира е прибавена тиква, за да се добави вкус, предполагам. Потом се да разбера как го пише, но ще е много странно. Пише също, че има и карамел, сушени плодове, какви други неща. До сега съм пил такава бира, това ще е първият път, когато я пробвам. Миризмата е доста силна. Честно казвам, беше на съвсем нормална бира. Доста слабо наливане от моя страна, как да е. Цвета е много странен, не знам дали се вижда добре на камерата. По-тъмен от на нормална бира, сякаш е някакъв сок. Миризмата е все така нормална и нищо не е естествено. На вкус определено различно, но ако не знаех точно какво е шето и реално тиквата на него, не бих казал, че се усеща много силно самата тиква. Предполагам, това е идеята, защото бира с вкус на тиква не е особено интересно. Звучащо определено. Честно казвам, не бих казал, че е нещо особено. Съвсем нормална бира. Може би съм хванал някоя по-фалшива, но просто как да я пробвам. Добре изглежда определено, но на вкус не е нищо особено. Все едно пия съвсем нормална бира, като изключим цвета и бутилката.